Здравейте, слънчеви приятели! Аз съм Стефи. Радвам се, че отново сме заедно за слънчево споделяне. Честита Коледа на всички! Една жулинка, която се прозява, една празна чинийка и една пълна чинийка. С какво ли е пълна и покрита с черна кърпичка? Хоп, хоп, хоп! Вълшебство! Вълшебство! Усещате ли миризмата на тази вкусна питка? Даже изпечена във форма за кекс, защото нямах друга форма. Сега тази питка ще прилети в чинийката пред вас. Сега да видим, ще се справи ли? Хопа! Справих се. Разбира се, трябва да внимаваме с хигиената. Сега, понеже е още топличка, ще се преобърне и си намери местенцето. След малко ще я занеса на моето хубаво внуче Боянчо. Сигурна съм, че и вашите майки или баби са ви изпекли такива красиви, вълшебни питки. Бъдете здрави, бъдете слънчеви и до скоро!